Здравейте, здравейте, здравейте на всички и добре дошли в поредния епизод от моето Minecraft оцеляване. И така, преди да започна, искам да кажа само нещо. Получи един лек сакатлък, понеже преди няколко дни си преинсталирах компютъра и просто забравих да направя сейв, да направя копия на този свят. И горе-долу всичко се изтри. Не горе-долу, ми абсолютно всичко се изтри и трябваше да правя всичко наново. Имам предвид постройки и тия глупости. Направих моста наново, направих онази рибарската къща ето там и още едно нещо, което ще покажа после. Но също така, помежду последния епизод и този, тук имам джубокс. Това е копия на света, който пуснах за сваляне за 100 абоната от клипа. Трябваше да го свалям от там, защото иначе нямах друго копие и трябваше да... Да, лошо. Упс, секунда. Дей. Предишният път помежду епизодите бях сгубил една доста добра броня, ето тази. Но понеже света се изтри, тя се загуби и трябва да я пара наново. Къде ми е плочата? Ето тази плоча е от един крипър. Нали, ако не знаете, когато скелет застреля крипър и се получава плоча, като тази, то плоча, диск, плоча. И сега ще я изслушаме набързо. Късам си сърцето. Много добра. Така, сега ще ви покажа и другите неща, които направих. Така. Лаги! Ето е къщата. Не е същата, но се постарах да я направя горе-долу същата. Дървото е прецакано. Него не съм го оправил. И другото нещо, което правих, е ето това нещо тук. Сега ще ви демонстрирам. Що толкова лаги? И над нас в блока има ремонт. И ако чувате някакво стържене и чупане на камъни и нещо такова, да знаете, че от него, и се извинявам, ако се чува. И в момента пробиват нещо. Стига пробива! Ето това нещо правих. Смятам да удължа... тоя мост е там. После него ще покажа. Смятам да удължа тази река, да минава нататък. Не умирай! Така. Между другото, това е новия блок. Дърт. Реката ще минава насам. Тия летящи блокове са един вид ориентир. Минава насам. Насам. Тук вече ще доизкусорявам и отдолу ще декорираме по-добре. Идва насам. Тук нещо не е много добре. И ето тук мисля, малко по-нагоре там в планината, да издълбая една дупка и да я направя нещо като водопад, който извира от самата планина. Ще минава насам. Сам надолу. И ще стига до... там сега ще покажа. Така. Трябва да оправя това дърво. Това тук ми е малък експеримент. Ако някой се чуди, ако имате, както аз тук имам трева и отгоре сложите вода, тревата се превръща в дърт. Така че няма смисъл да подменя всичко. Ето го и моста, който направих. Този е малко по-дървен от този другия, онзи е по-каменен, този е по-дървен. Реката ще извира от планината там, минава така, идва насам. После продължава, тук трябва да го изкопам, продължава насам.
сам тук мисля да е, да тече през самата планина, смисъл да направя нещо като тунел, през който да мина самата река. И ще минава под тази планина, някъде ето тук ще излиза, продължава насам и се влива ето тук. Нали, така е, такава е идеята, пък как ще се получи, вече не знам. И това е, което правих. Малко тъпо се получи, защото също така, всякото видях тук портала и сетих, а също всичките уидър скелети, всичките уидър глави, които бях събрал, също ги няма. И трябва да ги фармим наново, което е гадно. Също така и там фортреса не е издълбан, което също е гадно. А, но както и да е. Ей, грузник, ела тук. Умри страшни мъки. И това е горе-долу, което правих и което мисля да правя за напред. Ето пък, ела тук. Тук ще трябва да поправя дървото, особено отгоре, защото прилича на гъс и ето глупаво. Ха! Така, стига, пробива! Стига! Така, сега, днеска мисля да пусна водата от там. Първо, това е някаква лопата, не знам откъде е. Това са някакви стари инструменти. Мисля днеска да направим, да издълбая планината и да направя самата пещера, от която ще извира реката, и да пуснем реката. Да видим как ще се получи. Да, това ще направим. Значи, трябва малко такова, някъде... Някъде... Ето там ще е самата пещера. Водата ще тръгва надолу, сам и надолу. Но някъде е там. Та, това ще направя сега, затова ще се видим след малко. И така, ауч! Къде си бе? Просто так. Ау! Умри! И така, нещо е такова още, горе-долу. Така, там не ми харесва. Кой иска да умре? Ти? Ауч! Това ми е лутник мече, сега ще отидем да пречупаме този гаден ендермен. Ай, между другото, в момента съм в чат с хората от EvilCraft, с EvilCrafterите, и става някакъв неописуем спам. И за хората, които се интересуват, както знаете, пуснах кандидатура за EvilCraft и да кажем, че ме одобриха за първи кръг. И сега ще умра, като гледам. Разкарай се! Тъпада! Не! Не! Чиба. Шит. Мама. Ето пак. Топ идиот. Ла тук. Много. Какви са тия води, бе? Чиба! Един долу, двама долу и вър, не е добре съм. Къв си ти, бе? Някой ще скрие се бием. Въобще не беше страшно. Даже не се наляках. Та, за какво говорех? Не знам. Да, за EvilCraft. Да, приехаме в първи кръг. И в момента съм в общ чат с другите участници от
кандидатурите и с останалите хора от EvilCraft и става някакъв неописуем спам в Skype. Я чакай малко. Я хвани това, бе. Хвани. А, хвана го. Yes. Сега е вас мен. Ти разкажа виц. Това беше на косъм. Не, не бъди лош сега. Гледай колко е тъп. Аха, това ще е много яко там, като излиза водата. Та сега ще го закараме към къщата. Ауч. Към къщата за ловене на вилиджери. Това къща е супер за това. Ауч. Къв си ти, бе? Умри, бе! Къде е зомбито? Аха, така. И че шаблемо! Затворен си. Довиждане. Така, после ще го превърнем. Кой иска да се бием? Ти ли, бе? Тъп идиот. Сега, ще ти напуснем водата. Дали да не спим първо? Ще спим първо. Оле, колко много извреги. Ще изними от живота. Упс. Изрод да изрод. Махай се. Виждам те. Изчезни от тук. Те. Сега ми трябва още една кофа. Там са нефти. Къде го? Хитреца как се е скрил под блока. А, тъпо ли ти? Гледай ги, бе! Аз ти били пък много умния. Пари ли ти на търтката, а? Пари ли ти? Ах ти. Тъй, това самата пещера нещо не ми харесва много. Ще я оправим после. Сега пуснем вода. Да видим какво ще се получи някъде. Това цялото тук ще го запълна все пак, но ще я пуснем ето тук. И тя стигна до никъде. Сега трябва да ти да се намеря нова вода. Чух нещо. Всички да мълчат! Питвам се да говоря с моите приятели. Горе по планината и сега да видим как ще стане номера. Още малко. Така. Така. Айде потичай. Потече ли май потече? Потече ли май потече? Извратеняк. Така, после ще го доукрасим с листа, нещо от това онова ще го измислим. Оле, бе! Какво стана, бе? Стига! Шут! Да го еба. Така. Защо се получи така, бе? Ауч. Лагна. Така. И така. Имаме нещо, което прилича на нищо. Така. Горе-долу. Сега ми трябва вода. Тук, може би. Там едно. Тук едно. И къде? Тук? Не. Там? Не. Къде трябва да се сложа проклетата вода? Тук? Тук?
Не разбирам какво се случва. Добре, ако сложа... Не. Стига. Сложа един блок тук. И вода там. Абсолютно нищо не става. Що ли пък да стане? Чува ли се това в момента, което аз чувам? Стига! Пробива! Проби ми къщата! Добре, това явно не става, не се получава. О, не! Поправи. Там се не види! Оправи ли се? Се ли оправи? Доста интересно. Нека се пак погледнем колко е трагично положението. Това е супер нереално, това е там. Добре, това трябва да го изкърта. Така. Сега ще дойде. Сама не дойде. Добре. Така, онова трябва да го поправя. И ще почнем да запълваме насам и то ще се получи. Да, затова ще направя това и ще се върна. Добре. Това беше скучно. Но почти сме готови. Което е добре. Остава само да ги свържем. Ей! Кой е там? Никой да не ме закача, в момента съм много заед. Прекалено много изоринах земята. Махаме това. Къде си тъп паяк? Чувам го. Ей, умри бе. Тъпчо, къде си? И нека отидем да спим. Задавям се нещо с плюнката си. Това вече не е нужно. Така. Сега ще спим. На место. И ще се качим тук горе на нашата платформа за наблюдение. Да видим как изглежда. Но мисля, че горе да се получи. Сега просто трябва да го продължа и от другата страна. Забавно. Оф, трябва да махна тия. Ето тук се вижда пещерата. Слиза надолу. И минава насам. И мисля, че се получи доста добре, по мое мнение. Оу! Точка! Пропуск. Пропуск. Умри, гадино! Мръсна, червей! Бре, ако щеш умире. И сега, покрай реката, ще застроим примерно къщи, ще направим мостове, ще направим от такива дървета още, нали, не чак толкова големи. Не. Това си е чисто мъчение да го правиш. Къщи, дървета, мостове и може би нещо друго, за което също съм така планирал, да кажем, но не е сигурно, затова няма да казвам още нищо. Но ако... Това пак, умирай! Ако се получи, ще е нещо доста голямо и доста готино. Ме дразни нещо това. А така. Да. Ето пещерата. Не съм я украсявал или декорирал или нещо такова. За сега ще го правя това после, защото не е толкова интересно. Боузай! Like a Bows! И също тия торчове, дето се виждат, ще ги премахнем, ще сложим някакво по-скрито осветление.
А, но ето е така горе-долу. Изглежда. Нали тук с някакви увиснали скали. Такива работи. Да, луд съм. Използвайте малко повече въображението си. А, но мисля това да е за този епизод. Не сме направили кой знае колко, но това беше важно да се направи. Тъй като вече покрай тази река. Другата част на реката ще направя сигурно извън кадър. Няма да я показвам на камера вече, защото вече съм показвал. Вече казах много пъти вече. Пак ще да кажа вече, защото съм показвал вече. Показвал съм река, как се прави, без вече. И няма да е интересно втори път да показвам. Затова другата част ще я направя просто извън кадър. Там ще има един тунел. Ще ви покажа как ще изглежда. Но това следващия епизод. Ще сложа също тук, виждате как в тази част на реката, където е генерирана от самата игра. Вижда се къде има някъде клей, пясък, има малко гравъл и просто тия неща ще ги продължи нагоре по тази другата част на реката, за да изглежда малко по-натурално. Ще направя остатъка и вече ще му мислим дали ще правим къщи, дали ще правим дървета или нещо друго. И надявам се епизодът да ви е харесал, да ви е било интересно. Ще се видим в следващия епизод. Довиждане! Ето пак, ела тук.